стотинки от 1930 и 7 и на 2 лева от 1943. И 4 номинала са изсечени в Третия райх, като 1 и 2 лева са направени в Берлин, а 5 и 10 лева в Виена. Желязото е ефтин, но в същото време не е ефективен материал за направата на монети. То много бързо корозира при допир с вода и въздух, а монетите в жизнения си цикъл преминават през какво ли не. Това е основната причина до наши дни да са запазени малко на брой и в сравнително лошо състояние монети от всеки един от железните номинали. Най-трудно се откриват 10 лева. Те са емитирани в тираж от само 2,2 милиона броя, за разлика от другите номинали, които са в емисии от 10 и 15 милиона. Ако в купчината от монети, оставена от дядо ви, намерите монета от 1941, може би държите в ръце една наистина скъпа вещ. Човек никога не знае кога желязото ще стане злато, нали? За повече полезна информация, заповядайте в моята фейсбук група Аукцион.bg.